Здравейте, земляни, Господ мъдрост да ви дава. Сега ще ви кажа как можете да елиминирате полицията. Оставате отворени вратите. Те са свикнали да ходят тежко въоръжени, с едни флексове да режат врати, да унищожават собствеността, да демонстрират сила. И като видят отворена врата, бате, и те изпадат в ужас. И си викат, леле, тук няма какво да трошиме сега. Ние какво правиме тук сега? Нещо сме объркали дестинацията. Объркали дестинацията, нещо, батко. Като ви подслушват, какво може да правите? Пускате духовни лекции, там, където се говори за чест, достоинство, себеуважение, дух, Господ, тия работи, знаете ли как им се отразява на полицейите? Направо се едно с огнени въглени и така ги замерват. Да. И той са, какво е това истина? Как ще говоря истината? Аз нямам право, аз съм полицай, аз трябва да лъжа от сутрин до вечер. Хора, сега ще ви разкажа един истински случай. Ще има голям смях, да знаете. На един от главна дирекция на охраната, докато ме водят там в съда, някъде му разправям, че една от Божиите заповеди, съдържанието е не лъжи. И то, знаете ли какво ми вика? Ама супер възмутен, че аз му говоря за някакви Божи заповеди. Много възмутен човека и ми казва следното. Вика, пич, ние не сме учили, вика, за попове. Да ти знам, аз там 10 Божи заповеди. Той си учил, бате, за охрана, пазванти, вратар. Той си знае да пази. Какво пази? Той не знае какво пази. Значи той е супер възмутен от мене и аз супер възмутен от неговото възмущение, защото, братле, това умствено развитие, неговото, що е стигнал до извода, че 10 Божи заповеди са за поповете, братко. От тук може да си направите извод за неговия интелект. Какво прави то в главна дирекция на охрана? Сега ще ви обясна точно какво прави. Точно такива хора се търсят там, с предимство са. Защото когато ти е толкова нисък интелектът, ти няма как да разбереш, че участваш в организирана престъпна група мафия, наречена правосъдна система, и ти си охрана на тази правосъдна система, която ограбва българския народ и го малтретира всячески. Ти това няма как да го разбереш, пичове. Няма как да го разберете. Ако умственото ви развитие е на нивото на този човек. Това няма как да стане, брат. Слушайте, какво ще ви кажа. Намерил съм една течност, където съм я посипал в МВР-то, в прокуратурата и в съда. Там съм им дал някакви много сложни задачи за размисъл. Бате, те скоро ще се разчупат. Ще станат там малки парченца, защото тези размисли, където аз съм им задал да мислят, бате, те ще ги унищожат сега. Вижте какви размисли. Първо съм им казал на МВР-то и на прокуратурата, че има Господ. Те сега са наели група психолози, психиатри,
да разсъждават какво значи има Господ. Плюс това им казах на мицифайките на прокуратурата, че е възможно, вместо да вкарвате някой несретник в затвора за 1 година, защото откраднал за 20 лева салам от някакъв супермаркет, имате право да му дадете 200 лева на този несретник, за да сте сигурни, че не е гладен, така или иначе вие дължите 10% данък от вашата заплата, която минималната в полицията предполагам, че е 2000 лева. Значи 200 лева дължите и данък на Господ. 200 лева. И като срещате несретника, вместо да го вкарате в затвора, му дайте 200 лева. Та тема на размисъл направо ще ги разкъщи там в тази полиция. Аз ще ги направя на такива дръбни парченца. И като станат такива дръбни, после ще ги направя на още по-дръбни, така ще ги бия. Дан. Направо ще ви спукам, мицифайки. Вие, бата, ако знаете каква беля сте си фанали с мене, вече. Пускам им тук лекции духовни, бате, те направо ги изгаря като огън. Направо изключват микрофони, те не искат да ме послушат. Защото знаят, че ако продължат да ме подслушват, има вероятност да станат съвестни, доблестни, добри хора. Те нямат такова желание. Направо изключват микрофоните, спират да ме слушат. Сега искам да ви кажа, мицифайки, вие сте голяма работа, принципно, обаче искам да ви кажа, че ако си изключат телефоните и вие може да не знаете аз къде се намирам, кога и какво правя, и с кой си говоря. А нали се сещате, че това е абсолютно в моите възможности да го направя принципно, когато си пожелая. Стига да го пожелая, така нататък. Не се правете на големите рикати, да. Не се правете на големите рикати, бате, да не си мислите, че мога да ме контролирате, защото по всяко време на денонощието аз имам право да си изключа абсолютно всички телефони и вие няма да знаете аз къде се намирам. И това може да продължи седмица, 2, 3, 5, 10, колкото реша аз. Когато искам, тогава си включвам телефона. Така да ви го обясна, да си го знаете от сега, да не кажете, че съм ви изненадал нещо. Искам да сте в напрежение постоянно. Приятен ден!